Когато дойде момента за изписване от болница, на близък, който все още е в тежко състояние, идва едно много сериозно предизвикателство за семейството. Някой започва да търси легло, някой купува лекарства, някой се опитва да бъде силен. Но преди всичко това, има един въпрос, който трябва да се зададе най-напред. Сигурно ли е, че този човек може да бъде обгрижван от дома точно сега? Този въпрос не е страх. Той не е проява на слабост. Той е основата, върху която стъпва цялата домашна грижа след това. Кога домашната грижа не е уместна? Има ситуации, в които не трябва да настояваш да прибираш своя близък от дома с аргумента, че ще го наблюдаваш вкъщи и с надеждата, че това е по-доброто решение за него. Ако след изписването забележиш някой от тези сигнали, нужна е незабавна медицинска оценка. Кои са тревожните сигнали, за които да следиш? Болният трудно се събужда или е необичайно отпуснат. Има задух дори в покой. Има силна болка, която не се овладява с медикаменти. Устните или пръстите са посинели. Има нова слабост на ръка, крак или изкривяване на лицето. Изведнъж не разпознава близките си или говори несвързано. Температурата е над 38,5 градуса и не може да преглъща или се задавя при опит да поеме течност. При тези сигнали правилното действие е: първо, звъниш на 112 или се връщаш в спешно отделение. И това не е провал. Това е отговорното решение. Ако няма тревожни сигнали, домашната грижа може да започне. Но е добре да имаш минимална яснота. Ще ти дам 8 въпроса, на които трябва да имаш отговор преди да поемеш ангажимента за грижата от дома. Каква е диагнозата и кои са придружаващите заболявания? Кои усложнения са най-вероятни и как да ги разпознаеш? Какво точно трябва да следиш всеки ден? Какви лекарства се дават? В каква доза? В кои часове? Преди, по време или след храна? Какво е забранено? Движения, позиции, храна, натоварване. Какво е позволено? Може ли болния да седи, да се обръща, да започне рехабилитация? Кога трябва да се потърси лекар и кога се вика 112? Какъв е планът? Кога е следващата консултация? Трябват ли конкретни изследвания и кой ги назначава? Ако нямаш отговор дори на един от тези въпроси, не продължавай в тъмното. Потърси яснота. Как да постигнеш яснота? Ако изписването е минало бързо и не си получил достатъчно обяснение, ще ти дам 3 стъпки, с които да си изясниш ситуацията. Стъпка първа. Преди да напуснеш болницата, поискай разговор с лекуващия лекар и му кажи директно, че имаш нужда от няколко ясни отговора, преди да прибереш болния у дома. Записвай, не разчитай на паметта. Стъпка втора. В деня на прибирането обади се на личния лекар и го уведоми за изписването, а той ще ти каже какво трябва да следиш и как да го направиш. Стъпка трета. При съмнение за усложнено състояние, потърси спешна оценка. По-добре е да се провери и всичко да е наред, отколкото да се чака и да стане прекалено късно. Домашната грижа е акт на любов, на вярност, на семейна отговорност. Но любовта не може да замести медицинската яснота. Когато знаеш какво се случва, какво да следиш и кога да реагираш, грижата става по-спокойна. Не става по-лека, но придобива посока. Затова не се страхувай да питаш. Питай, изисквай, записвай. Не от страх, а от отговорност. В следващата стъпка ще говорим за това как да организираш първите 24 часа у дома след изписването.